Айде да го снимаме, преди сме го щупили. Фаутхолд ли си? Не. Дай го фаутхолд и го виж как се държи. Чай да обърна това. Добре. Мисля, че... Так, изтъва, аз бъдем. Оп, сега. Тиче RC2. Точно така, мисля, че втори канал беше. Аз предния път даже мисля, че ти казах, че е втори канал. Реверсна ли? Фаутхолд ли си? Ти си фаутхолд, нали? Дай ловите да видим как ще е. Идеалната лодка, смоква ще кажа. Завърти го по тях. Добре, бе, не е голяма скоростта. Вид регулатора по йоло не е добре, виж? Защото и се връща обратно. Той компенсира. Той е флойтер. Сега го свали и сега ще го дигнем после пал до пал. Спирам запис.